Ще да седнем. После ще го отива, ако искаш да почиваш, аз ще се разхождам. А защо има камарачи? Стария град. Три хилядолетия, даже четири. И канали. Какво прави посред стаята? Кой е блок? Маса ли блок?
човека издържала хилядолетия. Как не та дърпа. Всяко едно си имало предназначение тези помещения.